Здравейте хора, днес ще играем Dream League Soccer. Отново втори епизод на Dream League Soccer ще е това. И започваме. Сега видим с кой ще играем. Ако не съм почнал, да, почнал съм срещу Кардиф. И продължаваме матча. Аз си играя понякога, когато не снимам, си играя на Dream League Soccer и се опитвам да стана по-добър и по-добър, но не бих казал, че съм много добър в Dream League Soccer. Извинете, просто Clash Royale ми дава известие. Ох, черня. Ох, Серхи Роберто. Добре. За малко. Но не успяхме. О! Не. Не! Слаб съм на Dream League, определено. Ох, мале. О, дай. Не! Дай бе. Добре, че му тъж за мен. Дай бе. Ох, мале. Are you serious? Seriously? Как мина до вратата? Ох. Ужас. 8 място. Are you serious? Сигурно да. Извинете, пак просто пращам ми някакви съобщения. Ох. Дай бе, Дойо. Не за малко. Браво. Гол. 1-0. Ще изиграят този матч, това ще е краят на клипа. Ох, дай. Що е там защитник? Дай, пак ти. Добре, че има корнер за мен. Дай. Ужас. Дай.
точно до вратата. Ох, дай. Аз мисля да снимам и на Dream League Soccer 2016. О! Как ги минах и вкарах. Съжалявам, че прекъснах. Просто се зарадвах, че вкарах гол. Мисля да снимам и на Dream League Soccer 2016. Просто когато гледам двете врати, свети се едно, слънцето е на вратата и на телефона ми става нещо такова. Много светло. Светлината ми е до край. Може да заради това. Но сега не успях да вкарам. Ще говоря малко по-тихо, защото много викам. Извинете. Ще говоря ето така. Сега почва второто полувреме. Видим сега дали ще успея да му вземат топката. Да. Да отдели слабак? Не. Брокер слабак ли? Не. Хубаво е центрирано, не успя да вкара. От тук според мен може да има гол за тях. Не, няма да има. Не, ужас. Дай. Ужас. Сега този Гонзалес. О, браво. Мисля, че се докосне в гредата. Мисля, че да. О, добре. Браво. Дойл и Вагнер. Вагнер ли? Какъв е там? Дай. Ох. Дай. Води ги 2-0, така че... Ох, не. Не. 1-2. Аз съм 2, те са 1. Води ги с един гол, но да се спе да вкарам още един. О, как мина през неговото... О, браво на вратаря. Но след да вкарам ужас. Какъв гол само. На този 63 overall плеер. Биха вече много силен, но става. О, сега се края на матча. И това мисля да е края на клипа за днес. Утре може да видите нов клип, но вчера съжалявам, че не снимах, просто нямах време. И така, довиждане.